Здравейте! Аз съм Зевс 224 и днес ще играя Captures. Не ще играя Zombie Captures. Ще ми изведете, ако говоря много тихо, но и много рано сутринта. 10 часа сутринта е. Но реших да направя един кратък епизод. Както ви обещах, че този път да е по-забавно. И ако ви хареса тази игра, ще има в описанието. Така че, я да видим. Те има тук зомбита. Тук завидели са се. Да си го изхвърля. Съжалявам, че снимам вече, когато съм се развил малко, но сега ми дойде намека да снимам. Мислех в началото, обаче напълно забравих после. Айде излизайте. Айде. Ето, спъдни го фанах. Ай, фани го де. Другия е излязал, другия е излязал, другия е излязал, другия е излязал. Другия е излязал. Не, смени го. Фани го. А тебе. Там да призная, задобрял съм на тази игра. И къде ми отиди кореба? Хайде, фани го се. Искам да убия това прилеп. Пак е тук ще се скрия надалеко. Колкото да излязат. Сега ще убия един. Хоп. И убивам този. И останаха още две зомбита. Ако ги намеря къде са. Тук има змии при тях. Тези змии също са много гадни. Сега ще фана. И та фанах. О, ес! Маймунка. И събирам такива. Минавам левели. И правя сокове и ги продавам на хората. Ето тук слагам този зашит, този, тук това и тук още едно. И тук са мачкат за близалки, тук за сок лимонада, тук за сладолет с, какво да го кажем, син сладолет, тук с зелен сладолет и така, както вече ви казах, близалки. Съжалявам, че започнах да снимам когато съм 10 левел, да не си мислите, че нещо такова съм, нали. Не съм, че съм нещо читвал, но в тази игра няма чит, така че всичко го направих сам. И тук ми се проверя за още някое зомби. Тъй тук няма нищо. Сега ще използваме приспивателни стрелички. Като втора употреба. Защото, както видяхте, втора употреба също ми беше за малко е поцеля. Те с прилепи ми пречат, затова ги убивам. Ако не ми пречиха, нямаше да ги убивам, ама те ми пречат. Най-хубавото е, че играта не е за време, така че най-накрая. Чакай да видя. Това ли е първото? Да, това е първото зомби нещо си. Пускам го тук по средата. Показа се и нита оцелих. Бум. Умри гаден. Видяхте ли как му удари? Гадния прилеп. Но пак хванах зомбито, де. Сега тук. Пускаме. Бум! Не. Смени са. Смени оръжието, бе. Те оцелих го. Май другото ще ми беше по-нужно. Да. Изпуснах зомбитата. Ужас. Изпуснах ги. Видяхте ли приспивателни стрелички? Ужас. Изпуснах ги двете зомбита. Сега не получих маймунка, защото те. Тук пускам две, тук пускам две. Тук са мачкат. Мога. 19 такива. Без 10
секунди, една секунда последно прави. Почва пак мачка, окей. Пускам 2, да може да стане по-бързо. Колко иска да го гледате? 600. Готово. И, дами и господа, трябва да стана 10 левел. Трябва да стане такова. Трябва да стане една близалка. Ама то ще стане много бавно. Защото са по два вида. И се смесват това и това и се прави близалка. Ама доста време ще чакам, докато стане то, или трябва да дам 19, аз нямам толкова си безстои. Те много ми гадно, изпуснах ги. Ще изчакаме малко сега. Айде де, искам да стане по-бързо. Още малко, още мъничко, още малко. Още малко ще дигна 11 левел, Още малко, още съвсем малко. Те ще го движа 500 пъти и ще стане. Хайде де, накрая. Стана! Yes! Ето е близалката как пътува по тръбичките и излиза тук. Я продава ти ето! Станах 11 левел! Включих да апгрейд на близалката и 2 зомби радиачини. Не знам колко тято е, ама някои зомби радиачини. Така се казват, ама не знам, защото те си ги измислили да се казват. И както виждате, включвам си едно ниво. Ето го. Така. Освен да се пусна с стреличките пак. Имам 5. Ще се пусна пак с стреличките. И пак ще ми извините, ако съм толкова тих, но е много рано сутринта. Не. Застрели го. Много ги мразя като с брони. Много. Знаете колко много ги мразя като с брони. Няма да си на представа. Спях, бе. Лодка с 3. Пум. Дай мой. Събуди се от злото. И ще получа маймунка. Летя като луд. Тя да видя само друго ниво. Не след 5 минути. Ще дигна 20 близалки, ако направя. Колко? Тук няма повече такива. Ще дам едно тук и едно тук. И малко по-бързо да се правя, да имам да продавам, да печеля парицки. Какво иска да апгрейдна? Ропе. Кое е ропе? Ето това. 900. Апгрейдвам, бе. Що пък не? Да ми стреля по-надалеко да стреля. И тук. Пускам 2, тук 1, колко да има. Тя се правят. Хора, това беше от мен. Ако клипът ви е харесал, щупете бутона за харесване. Не е честно. Ако ви е харесало, дадете едно палче. И това